При нас е вече Боро Първи, който издаде един нов трак, който е много впечатляващ. Да ни кажеш нещо за него. Става въпрос за песента ти с Анджелина. Да, нещо ново. Ами аз написах един статус предния ден преди да пусна песента. Утре очаквайте нещо ново. Исках такова да изтроля всички без да знаят. И така, депресна бита, Анджелина много талантлива. Ще се чуват още работи от двамата. Къде я намери Анджелина? Как се стана връзката? Ами, Дипрес е добър вече мой приятел и сме работили пред, нали, по, и в предния албум имах песен с него и в по-предния. И така пратим демото с нейния припев и бридж. И аз след един ден вече бях записал всичко и нямаше какво стане. Добре, това е, тази песен има и клип, с кого работи по него? Супер Щупен е човека и екипа му. Супер Щупен Motion Madness. В София отидахме, снимахме. Лудница абсолютна. Благодаря на целия му екип, на хората, които се включиха, скейтъри и Пачо и любената дама и така нататък. Чета коментария в интернет, че те наричат Илюминат, че се станал покрай този клип. Естествено, че съм Илюминат. Това е всеизвестен факт. И да продължават да четат тъпи книги и да гледат тъпи клипчета в интернет. Пуснаха в канала на Facing да са един от големите лейбели в България. Обаче много хейт има от тази страна. Пишат постоянно, че това е деградация за тебе, че супер парчето, обаче защо е с Facing да са? Просто използвахме тяхната платформа за пласиране до възможно най-голям брой хора парчето, защото има най-голям такъв радиозаряд и как да кажа, има потенциал да стане такова популярно парче, нали, не като другите ми проекти до сега. И затова избрахме Facing Dust. На смисъл, тия хора ни защитават правата в интернет, използваме голямата платформа с 400 000 абоната и това е. Няма нищо повече, нищо по-малко. Пичове са, чухме се, съгласиха се, направихме го. А пък за коментари, държа да обясня, че нито позитивните коментари ме надъхват кой знае колко много, нито негативните ме свалят кой знае колко много. Добре, радвам се, че има реакция, защото е много по-зле да няма реакция от страна на хората. Била тя позитивна или негативна? Също те сравняват с Гоша от Почивка. Интересно. Ами да, каза, че това конкретно коментар каза, че това парче, нали, било по-зле дори от на Гоша от Почивка. Ами аз смятам, че на Гоша от Почивка песните има някои деца пълни хитове, така че благодаря на този коментирал. И искам да поздравя Мишо, който от Махалата, който е коментирал и той дете не сме се виждали от 10 години сигурно, това е коментар с мяк с глас. С това парче сега с Анджелина ставаш ли по-комерселен? Ами, до сега не съм взел пари от тая песен, ако това имаш предвид. Да, много повече се ротира в интернет. Може би има повече гледане от някои от твоите парчета. Очакваш ли сега по радио да се завърти? Те вече почнаха да въртят. Самия факт, че съм тук с вас при Радио РД, пак е показателен. Плюс, че нашата цел е да я въртят по радиата, да я дават по телевизии. И се надяваме, нали, и работим в тая посока. И значи ставаш по-комерсена? Ами, с удоволствие, да. С удоволствие бих взимал пари. Изкара албум наскоро? Да, Добре дошли се казва. Добре дошли в света на Боро Първи. Интрото исках чрез интрото така да създам тая алюзия, тая идея за добре дошли, нали, заповядайте в моята стая, в моята глава си, но и по-скоро на Боро Първи. Колко песни, кои са включени в албума, фьючеринги има ли? Фьючеринги има, да, 4 фьючеринга, това е албума с най-много включвания до сега. От като цяло любимите мои български рапъри с едно и две изключения. Значи Колеца от Ума и Дума, Димчо, Матматик, Жлъч, брутален фит с него и така, смисъл, този албум стана много бързо, много стегнато и затова звучи доста концептуално. Искам, много е важно да отбележа, боята е на повечето битве и 3 бита от Витамин С има. И двамата са страшни битмейкъри и също ще се чуят още работи от тях. Текстовете, ти ли си ги писал? Да, даже някой не съм ги писал, направо съм, е така, на фристайл.
Добре, темите, които си хванал в този албум, да кажеш нещо по-специално? Ами, има повечето песни са такива по общи разсъждения мои нахвърляни, но има и по-концептуални като решения, примерно за решенията, които съм взимал и са развалили отношенията ми с някакви хора, примерно, и много хора са ги осъждали, но аз съм вярвал в тях и в крайна сметка се оказал, че аз съм бил прав за себе си, нали? Това ми идва така на ум за враговете, че за всичките си врагове съм приготвил нещо, което е флашка по-насобен. Такива неща, надъхани песни, по една идея по-клубно звучат и една идея по някакси не натоварващо. Каква е разликата между предния албум и този албум? Ами точно това е, че предния албум беше наистина доста мрачен на моменти, имаше много... Но то, като цяло и в живота си бях в такава фаза, че имах повече така нагоре-надолу пътешествия, но този е малко по-освежен. Въпреки, че пак има моята нотка на лека носталгия и на лека така меланхолия, но това е фейвъл на нещата. Любим трак имаш от обума? Не. Примерно сега, ако трябва да поздравиш твоите фенове с някоя парче, кое ще е от албума? С щастливеца, въпреки че май нямам 100 лева в джоба, но да, с тая песен бих поздравил. Вече работя последващ така проект и да. Нещо за него какво ще представлява? Ами за сега още изяснявам концепцията, не е сигурно дали ще е албум или само EP от 5-6 песни, но вече имам доста няколко демото, да кажем, така дълго завършени и още му напивам почвата и така. Какво ще пожелаеш на своите фенове? Ами... Освен, че ще очакват нов албум или EP или там каквото е? Да се живеят живота както искат, да не четат глупости и да слушат варненски български рап.